Днеска, като дойдох и се запознах с вас, вие бяхте 4, ако не се лъжа. Да. Просто видях само тебе от всички останали. И какво видяхме? Очите. И какво видях в очите? Че са искрени. Не си се изненада. Трудно се гледа, трудно слуша. Определено. Натали е земно момиче и точно това харесах в нея. Но на кастинга ме питаха. Колко си момичета си падам и аз казах, нали, по такива, които са с кестенява коса, дълго, да са с кафеви очи, а ти си момиче, което е русо с сини очи и някакси си изключение.